И здравейте хора! Аз съм Изговето. Днеска играя Майнкрафт. И изтеглих една програмка и сега малко модове ще ви представя. Първият този мод се казва Lucky Block мод. 100% всичките го знаят. Да. И да, направих тук едно трасе, ще ги минавам така. Да ви покажа, че работи и много яки мода. Само ви трябва едни програми, където после ще ги покажа. И да почваме. Така, първият Lucky Block дава... нищо. Бахте Lucky Block. О, вижте. Що ми даде? Да, обаче тъпото са златни блокове и много лесно може да се направи, тук намери злато. Iron Sword. Още някакви такива тъпи работи. Тук подават. Оу! За малко само бегяса. Хора, има лоши луки блокове, бе. Аз по-далеч от него разстоя малко. Тъпи работи. С един приятел да се направя Lucky Block мод. Трябва да направим на такова трасе. След Block мода да го направя това. I like this. Бати Lucky Block, нищо не ми да. Последния Lucky Block. Нищо. Опа, извинете. Твитъра ми. Тук нещо прави. Има още Lucky блокове. Айде да ги поставим. Видим, първия Lucky блок дава... Бегай! Бегай! Ице, бегай! Бегай! Спасих се. Че лош Lucky блок беше това. Не хубав. Що нещо не ми даваме? То спъче собници ми да. Iron Sword. Знаете ли какво? Ако изтеглите този Lucky блок, може да ви покажа как да си го сложите. Ако си го изтеглите, проблемът е, че ако не... В смисъл, чупите го, трябва да вземете работите, като поставите другия Lucky блок и тогава може... Ако не ги вземете и като поставите другия Lucky блок, може да не е такова. Може да не ви зачете. Да не ми падне нищо. Но е така, веднъж ми стана. Сигурно мога да не бил такъв. Да изпипам. Ще кажа, ясно се бъгна тук. Не би да, хора. Това ще е от този мод. Това беше ревюто на мода. Аз ще покажа как да си го инсталирате. Така, хора, тук съм в това. И нали, за да се инсталирате мода, трябва ви това. Minecraft Pocket Edition Master. Естествено ще ви трябва и Minecraft, ако имате. Minecraft Pocket Edition Master ще ви трябва. Кой затегли от Google Play. След това ще ви трябва и Block Launcher. Вижте. Идвате тук. Идвате в Minecraft Master. Вече го забрах и мога кажа. И нали виждате тук мапове, скинове, текстур пакове, сидове и мод Pocket Edition. Цъкате на него. И тук са ви модовете. More TNT mod, Mod Battle mod и много модове. Тук мога Lucky Block mod. И например да си изберем някой... More Zombie V6, не. 3 Chopper. Не. Тук има ход модове, деца по-хубаво да са много яки. Spellcraft. Spellcraft. Например, Spellcraft. Apply to the game. Да, натискате след това Apply to the game и ви излиза и това тук. Натискате го него. И
Готово! Готово! Ама не това всичко! След това трябва да излезете. Трябва да стеглите и това. Блок Launcher, което теглят пак от Google Play. Влизате в него. И вие тук малко шумеше. Ето, влизате в него. Оф, аз тук имам такова и може да не стане работата. Утре почивайте да не базе. Да. Защо ще? Извинете, че малко шумеше, баба ми влез стата. Трябваше да спра клипа. Да, теглите си блок Launcher, идвате в Google Play и влизате в него. Това не стана. Добре, може да пусне в Minecraft или някъде, ама ако пусне в Minecraft, натискате това тук. Това дурака скаше. И ето, Manage Trips. Manage Modpic Trips. Натискате го. И ето, тук съм си вкарал Lucky Block Mod. И сега натискате и това. Плюсчето. И натискате Local Storage. След това... Не, къде беше това? Чакайте малко, че... Ето, да. Ето, да. Теглите си го и след това натискате MacPin Master. Ето тук. Натискате го. След това Scripts. И ето ги двата мода. Натискаш Spellcraft. И готово. Spellcraft. Сега да го видим това Spellcraft. И ето. И ако искате да ни ползвате някакви мод, натискате Disable и готово. И това е сега. Да видим Spellcraft. Кой е това? Spellcraft, че за пръв път го чувам. Survival. Script Spellcraft. Please wait on out resource. No update available. Щом няма апдейти, няма апдейти, бе. И... Нещо тук от Spellcraft, само да правя такива. Трябва да разгледам малко мода и да видя всичко. Да сега ще го покажа на креатив. Аз ви предлагам първо да гледате на креатив, защото така е малко по-яко. Гледате на креатив и виждате какво има. Сега да го разгледам какво има на креатив тук. Тук няма нищо. Тук нещо. Нещо стана това. Какво стана, бе? Нещо стана, хора. Не знам. Ма да, така се прави. Само, че тук нещо не ви го показвам. Не знам защо. Така стегнах модовете. Надявам се доста да съм ви помогнал. И да. Айде. Чао. Теглете модове. Да, чао. Спирам видеото.